Здравейте! Хайде с мен да направим един маникюр. Започваме с свалянето на старото покритие от ногтите на клиентката, като за целта ползвам електрическа пила, тъй като с нея процесът е много по-бърз и при правилно ползване не нараняваме ногтя. След което преминаваме на оформянето на свободния край на ногтите, като клиентката предпочита много къси ногти и добре заоблени. Идва време и за почистването на кутикулите. Използваме пудрата на SMB за маникюр, която подсушава много добре ногтите и улеснява почистването на кожичките. Дойде време и за лакирането, като се спряхме на един много приятен розово-лилав цвят. Много харесвам, когато ногтите са подкутикулно лакирани с тънка четка. Така маникюра издържа много по-дълго и изглежда по-добре. Също така се спряхме на един пролетен дизайн с една маргаритка и няколко зелени листенца към нея. И така ще завършиме нашия дизайн. Надявам се да ви хареса. И ние сме готови за посрещането на пролетта.